точно 30 минути след 9. Гледате Твоя ден, а при мен е следващият ни гост. Това е Васил Симов, главен изпълнителен директор на Софийската стокова борса. Здравейте, господин Симов. Здравейте. С усмивка ви посрещам, защото ми се ще да получа добри новини за движението на цените на различни стоки, които ще обсъдим сега. Оттеглянето на Русия от зърнената сделка не оказа влияние на международните борси. Силната реколта, пак го сбърках това, доведе до спад на цените на пшеницата, царевицата и слънчогледа. Тази тема поставихме с нашите продуценти днес в фокуса на предаването, като една от темите за обсъждане. Кажете ми, наистина, това ли е основният извод от оттеглянето на Русия и съответно пък другата предпоставка, силната реколта, която прави така, че цените да се успокояват? Точно така е. Намираме се в период и месец юли, сега и началото на месец август, в който има динамика на пазарите, има моменти, когато цената расте, когато цената намалява. И ако се погледне на няколко дни или една-две седмици, някои анализатори ще кажат, ама не е вярно, цените растат. Да, има моменти на нарастване на цените, има моменти на намаляване. Какво се дължи според вас? Аз за това съм подготвил и графики за едногодишен период, за да се види трайният тренд. Трайната тенденция. Това се дължи на спекулативни продажби и покупки, влияещи се от геополитически фактори, от климатични фактори, от случая с сделката, така наречената зърна сделка, Русия, да. Украина и останалите държави. И пазарите реагират, но реагират с малко. Трайната тенденция, това, което очертахте в началния анонс, е именно тази тенденцията на намаляване на цените за едногодишен период. Ако сравним август миналата година с август тази година, за повечето стоки, за които ще говорим, намалението на цената е около 30%. Това е доста голям процент. На едногодишен период. Или поне така ми звучи на мен. Доста е. Доста е. Обикновено на едногодишен период цените могат да флуктуират, да се променят в рамките на размера на инфлацията. 3, 5, 6%, 8%, но когато за едногодишен период отчитаме изменения на цените в рамките на 30, 40%, имали сме случаи повече от 50%, тогава вече има нещо обезпокояващо и това обърква и производителите, и потребителите. Да, влизаме лека по лека в детайлите и направо да започнем да пускаме графиките. Колеги, движението на цената на маслодаен слънчоглед, незабавна доставка в Русия, Украина и Франция. Това е първата графика, която имаме изпратена от вас, за да разсъждаваме конкретно вече над данните. Да, виждаме, ако погледнем последните примерно месец, виждаме жълтия цвят на графиката, това е пазара във Франция, как отчита леко поскъпване на слънчогледа, на маслодания слънчоглед. Но ако погледнем цялата графика за едногодишен период, виждаме едно намаление за Франция от 40%. Миналата година по това време цената е била 862 долара, сега цената е 497 долара. Така че за едногодишен период цената на слънчогледа е намаляла с 40%. Другите два цвята са за Русия и Украина, защото Русия и Украина са най-големите производители на маслодаен слънчоглед в света. И виждате как при тях цената и преди година, и сега е по-ниска, отколкото цената в Западна Европа, на Атлантическото крайбрежие, съм дал на графиката Франция, да. Но пак една цена от около 370 долара е чувствително ниска и намалението е близо 37-38% преди година. Август миналата година цената беше 590 долара, а сега е 370 долара. Това се дължи на по-засиленото производство, въпреки че Украина компрометира до голяма степен своята реколта вследствие на войната, но пък Русия и други държави в Европа имат много добра реколта от слънчоглед и потреблението е почти константна величина или леко така се изменя, а производството на слънчоглед е голямо и затова цените за този период отчитат намаление. Отразява ли се на цените в международните пазари, в различните страни, говоря, тази зърнена сделка? Всъщност ефектите какви са от нея? Тук имаше и в България сериозно недоволство за това, че е възможно да залежи реколтата, да не може да се продава, да се подбиват цените именно заради това, което би се внесло от Украина. Точно така. И са прави земеделските производители, особено миналата година, пък и тази, защото малко се спекулираше, да го наречем, с тази зърнена сделка. Тя бе засегна, преди всичко да кажа, засегна най-вече пшеницата. Да, ето виждаме и графика по темата. Да, пшеницата, това е пазара в
Атлантическото крайбрежие. Штати, Франция, да. Германия, да. Атлантическото крайбрежие. И тук виждаме една трайна тенденция, ако погледнем цялата графика за едногодишен период, едно намаление с около 26% за пазарите в Штатите, Франция и Германия 25%. Така че тенденцията е ясна. В едногодишен период цената на пшеницата намалява. Ако погледнем края на графиката, най-вдясно, се вижда, че имаше едни леки покачвания, пикове. Леки пикове нагоре. Малки пикове, да. Това е точно, както казвам аз, моментните за няколко дни или седмици изменения на тренда, вследствие на слухове, най-вече оттеглянето на Русия от зърнената сделка, предизвика по пазарите малко паника и започнаха крупни покупки, опасявайки се търговците, че цената ще расте. Но след като се видя, че оттеглянето на Русия от зърнената сделка не може да предизвика такъв сериозен труст, започнаха продажби и цената се успокои. Даже последните десетина дена цената отново върви надолу. За да достигне около 240 долара на тон за момента цената на пшеницата, а преди година беше 360-370. Едно намаление с, както казах, 26% на едногодишна база. Доста сериозно намаление. Виждаме и движението на цената тук в България, Русия и Украина. Да, това е Черноморското крайбрежие, което пък повече ни касае нас. Да, това е интересно. Графиката до известна степен прилича на предходната на Атлантическото крайбрежие. Аз затова ги така правя една с друга да са видими. Тук намалението е също около 30-33% за пазарите, най-големите производители на пшеница в региона. Това са България, Русия и Украина. Румъния не съм я дал на графиката, но тя е почти същата като България. За момента цената, пак казвам, около 240-250 долара на тон, а само преди година беше 380 долара на тон. Това поевтиняване на пшеницата, не казвам, че в момента сме пренаситени с реколта. Да, реколтата е много добра, ще бъде почти като миналогодишната. По-скоро бих казал, че преди година пазара беше леко изкривен следствие на войната в Украина и не можаха международните борсови пазари да реагират адекватно на така наречените политически фактори, каквато е войната. И бих казал, че по-скоро миналата година цената беше доста по-висока, а сега цената е както предходните 20-та, 19-та, 18-та година. Така че се връщаме към нормалността в цената на пшеницата. Това е добра новина. Да отидем към олиото. Винаги, като стигнем до тази стока с вас, се усмихвам, защото коментирахме най-голямото повишаване на цената на олиото. В България конкретно говоря. Преди година, да. Преди година, точно, да. Сега обаче нещата изглеждат поне като влезем в магазина, доста по-спокойно. Да, да. И спомняте си, и тогава съм така успявал да твърда, че няма място за паника, защото реколтата от слънчоглед е добра, но така чисто психически други фактори, не пазарни, повлияха на рязкото поскъпване на олиото. И то не само в България. На графиката виждаме пазара в Ротердам. Това е световният пазар за слънчогледово олио, където се виждат всички тенденции в световен мащаб, не само у нас в България. Намалението на цената е с точно 30%. Преди година имахме цена на олиото от 1480 долара на тон, а сега последната котировка гледаме 1030. 30% намаление, както казахме и преди малко, е доста чувствително за едногодишен период, но това е действителността. Има добри количества. Даже в момента и Русия и Украина продължават да изнасят слънчогледово семе. Така че производството на олио се нормализира. И отиваме към предпоследната графика, която ни представя пазара на царевица. В Съединените американски щати, Украина и Франция, ще я Франция, да кажа Русия. Да. Не, Украина и Русия са почти еднакви като стойности, но пък ако дам прекалено много цветове в графиката, ще се объркаме. Щатите са най-големия производител на царевица в света и до голяма степен определят модата, тенденциите в цените. А Франция като представител на Западна Европа и Украина като представител на нашия Черноморски басейн. И тук е в годишен аспект имаме намаление с 27-29% за различните три пазара. Много любопитно, извинявайте, да, че ви прекъсваме, че разсъждавайки над различните суровини, анализирайки цената,
Излизат все около 30% навсякъде, макар и да говорим за различна вид продукция. Ами случайно е. Случайно е. Случайно е, няма някаква така уговореност между... Това са различни стоки. Точно за това го отбелязвам. Различни стоки, а пък процента намаляване на цената е сходна. По-голям, да. Ами единствено така го отдавам на случайността. Да. Все пак 27, на места имахме 30, 35, споменах преди малко, но това е абсолютно случайно. Няколко числа за царевицата, $220 на тон за цена царевица сега, като само преди година беше над 300 в пазара в Съединените щати. Така че това като тенденция потвърждава факта, че се връщаме в края на сега вече август 23-та година към един по-нормален пазар на зърното, а не както беше преди година, година и половина след началото на войната в Украйна, когато пазарите ескалираха вследствие на слуховете, че край планетата Земя ще бъде в застрашена ситуация по отношение на изхранването. Не, има достатъчно количество продукции и няма да съществува такъв проблем. Благодаря ви за това обобщение, за този извод. Понякога имаме нужда да го чуем. И на финала да видим цената на петрола, защото напоследък активно си говорим за цената на горивата в България и изобщо движението, което очакваме до края на годината да се случи с тези цени. Какво показва графиката по отношение на цената на суровия петрол, сорт Brent? Да, ще започна с това, че в едногодишен период също се наблюдава едно намаление на цената от 24%. Последните котировки, които сега публикуваме ние, са около $83 за барел, а само преди година бяха над 110. Mm-hmm. Така че 24% на намаление. Но ако погледнем на графиката последните така, няколко 3-4 месеца, това е от края на април, май насам. От май на месец насам цената на петрола расте нагоре. Бяха достигнати котировки около $73-74 за барел. Последните сега са 83. Така че в едногодишен период цената е по-ниска, но за последните повече от 3 месеца цената расте нагоре. И е нараснала с някъде около $10 за барел от месец май насам. По принцип, лятото е период, когато значително повече се търсят петролни продукти и винаги през лятото, ако се върнем и години назад, някой път ще ви подготви такава графика, се вижда как летните месеци винаги цената върви нагоре, ако останалите фактори, най-вече военни действия, не дай си Боже, или други катаклизми в планетата, не окажат друго влияние. Благодаря ви много за това гостуване. Това беше последната графика, уважаеми зрители, която ви представи господин Симов. Васил Симов, главен изпълнителен директор на Софийската стокова борса. Радвам се, повече добри новини чухме, между другото. И аз се този радвам. Път. И аз се да видим радвам. Следващата ни среща, какво ще ни донесе като данни, разбира се. Благодаря ви. Уважаеми зрители, една реклама и влизаме в полето на енергетиката. С каква тема точно? Останете с нас, за да разберете.